500 грама брашно, 120 грама активен квас, 400 мл вода, 1 чайна лъжичка захар. Разбъркваме и оставяме 30 минути за автолиза. Добавяме солта и месим, докато тестото се събере в топка и само започна да се отлепва от стените на купата. Добавяме зехтина и продължаваме същинското месене около 5 минути или докато тестото стане нежно и много меко. Правим кратка почивка и го прегъваме нежно от 4-те му страни. След 30 минути повтаряме отново процедурата. Така връзките на глутена укрепват, тестото става еластично и споено и се насища с кислород. По този начин ние завършваме напълно процеса по умесването му. След още 30 минути правим и последното прегъване. Тестото е с гладка и лъскава повърхност, а под нея се виждат красиви балончета. Оставяме го да втаса за още една нощ в хладилника. На сутринта то е готово за работа. Ще правим фокача.